Не си и ти, когато правиш Double Legendary Scar. Нали си много отворено е, смешник? Чева майката тя. Някакво... Ля-ля-ля-ля-ля. Мерси, че ми танцуваше, маняк. Що избяга пъти, бе? А, аз го дълна. Теодоро, я се върткай малко, е. Погледни към другата страна. Сашо, виеш ли, бе? Теодоро, я се завърти назад, бе, Теодоро. Да, бе. Не трябва да сложиш квадрат, бе, крец. Да, квадрат, покрив. Не, квадрат. Сложи покрив и го... Построй го там. Лоша мрежа. Крец има джампад. Долу от земята някъде. Не, бе, там има отстрани. Не, бе, Теодоро, отдолу! Отляво, отдолу! Дясно е, ето отдолу. Ама не е това, мани. Другото беше. От другата страна, крец, шупи ги Теодоро, бе. Теодоро, стълбите. Другата стълба шупи. Дясно. Дясно. Е, тая.
Тя е слабия. Аз убих двама, бе. Само скирка е. Мъртъв, дауна. Браво, бе. Те имаха само дърво. Братове! Ти лучи си, бе! Абе, брате, тук е втората световна война, бе, Мартине, дай му на това, бе, дай му, бе! Вътре има още три, две коплета, две с двама, има един стреловер, дясно! Има капан, капан, има е капан! Има един вдясно, вдясно, Марто, зад тебе, брат, зад тебе, Марто! Мята гранати, той ще се самоуби, това, бати, ненормалника. Вляво, ляво, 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 няма, има капан, ляво! А, така, бе, има капан, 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 капан! Това е пара честа буклука. Пич, изчезай ми от къщата, защото ще така. Ето бе, отляво бе, брат! А, така, убивай го сега. РПГ-та, РПГ-та, Ерджане. Слизай го, убивай, убивай го тогава и на ремени му убивай, бил. Тикат се, бе! Ау, майко! Марто, даунате, даунате, убили ги. Марто, наливай, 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 бе. А, само да ни отвръщат, те тия отвръщат, бе. Даунал съм. Аре, бе, искам си. Не идвам. Кой е, бе, Мартин ли, бе? Браво бе, а чекай бе. Пет. Браво бе, машино! Бах му майката ти, утли си. Айде! Той е на малко е, бате. Кой му тоя хедшот, майка ти шева? Thank you.
Браво, бе!